И по принцип, че Кабиза и не се предавам, уискито започвам. И за цяла вечери бучета ще наложа цяла вечери върху мен. Не ме ебе, кой колко иски самото небе. Както и да е, минавам второто измерение. И както виждам само чадмета. И да дойде този ден да ям само шоколадови бомбони, защото съм най-добрия в рапа, който дава, получава, който мразя, вам дава, който иска, получава. Искаш новия хит, ще ти го дам, защото мога и рапът да съм гап. Мога да съм рап, но без лапат. Искам тази вечер да стана полунощ